часа. Тичаме бързо, виж ни класа. В джоба телефона твоя пада игри. Между часието почва, тук си ти, аз съм нали. Майнкрафт, Роблокс до танци. Пак, виж ме, аз съм твоя торта. Аз съм твоя торта. Аз съм твоя торта. Аз съм твоя торта. Валя кирката, копая дълбоко. Диаманти търсят, целя се високо. Майнкрафт нощта е за смелите само. Крейпърът с кап бяга и при рамо. Но в училище сме заедно един до друг. Строим си проекти, не познаваме студ. Един прави къща, друг съди храна. Ние сме отборът на тази страна. Влизам в Роблокс, брухаве ме чака. Или пък в Adopt ме, кой е в атака. 6, 7, 8, броим стъпките в час. TikTok, танците са важни за нас. Кой преотправим гриди, вишни стилови. Училищния коридор е нашата сцена била. Учителката гледа и се смее леко. Ние сме поколението, което стига далеко. Телефоните светят, таблети в ръка. Но най-важно е приятелството, ето така. От Brawl Stars до Fortnite, от петък до сряда. Игрите ни свързват, това е награда. Звънеца пак бие. О, не! Прибирай нещата, влизай в час напред.